Разпознаваш ли се в това видео? Искам да привлека повече клиенти, но не знам как. Искам да привлека повече клиенти, но не знам как. Ако това си ти, имаш проблем. И не, решението не е пусни реклами. Рекламите не поправят липсата на система. Те само ускоряват хаоса. Ако не можеш да привлечеш 10 клиента без реклами, няма да привлечеш и 100 клиента с реклами. Първо изграждаме къщата, после купуваме мебелите. Стъпка 1. Органичен трафик. Изгради твоята онлайн репутация и се позиционира в Google без да плащаш за реклами. Стъпка 2. Изгради твоята лендинг страница с неустоима оферта. Хората там оставят име и имейл. Стъпка 3. Имейл база данни. Когато имаш свободни часове, с един клик пращаш оферта на всеки от твоят имейл лист и така запълваш графика. Не ти трябва още една реклама. Трябва ти система, която печели доверие и събира заявки всеки ден. Искаш да ти покажа как да я изградиш? Просто последвай следващото видео и ще ти дам точния план.